Пътнически самолет с 66 души на борда се разби в централен Иран. Говорител на авиокомпанията заяви, цитиран от Reuters, че всички на борда са загинали. За сега не се съобщава какви са причините за инцидента. Самолетът е изпълнявал полет на компанията Aseman Airlines от столицата Техеран до град Ясуч в югозападната част на страната. Машината се разбила в планинския хребет Дена. Според местните медии, самолетът ATR-72-500, пътнически вид лов самолет, френско производство, предназначен за вътрешни полети. Машината е изчезнала от радарите 50 минути след излитане. Властите съобщиха, че спасителните хеликоптери не могат да кацнат до мястото на инцидента заради гъста мъгла. Иранските медии съобщиха, че пилотът е бил много опитен, като през 2013 година дори успява да приземи самолет с отказал двигател.